Здравейте, аз съм Ицака24. Сега ще ви покажа как да смените мощността на папка. Сега ще направя една папка. Може всичко текстов документ и всякакви други икони. Ето, аз ще кръстя тест 1. Така. Натискате Properties. Customize. И си избирате каква да бъде папката. Аз мисля да я направя ето така. С едно дръвче. Ето. Добре. Това е от мен. Дано да съм ви помогнал.